Здравейте, мои мари паравани, и добре дошли в пореден епизод на World of Tanks, в който ще ви покажа моят трети танков аз с руският разрушител, руски танков разрушител 8 ниво ИСУ-152. Картата е Химмелсдорф, най-класическата карта за World of Tanks, матчмейкинга е Tier 9. Аз съм обзвод с КОК-БГ и Стамен от моя за клан, които са с Раймател Борс и Вафен Трегер и Т-32. Като начало минавам от към средата, опитвайки се да лепна някой друг пич, който мисли, че мога да тари като лъчи, и виждам ВК, което избяга, и Е-50. И той изобщо не мисля, че ще влезе. Но определено влезе и му взе половината кръв на този немски среден танк на 9-то ниво, макар и стоков, няма значение. Аз му взех половината кръв с един изстрел и се приближавам да довърша мишената, разбира се. И с 2 изстрела убивам един тир 9 среден танк. Така. Резултат е 1-1. Някаква кихавица ме е налегнала днеска, ама това се прави. Резултатът е 1-2 вече. Като цяло разпределението на техния отбор е малко по-добро от нашето. Държат повече хълма. Виждам някакъв булдог. Но виждам и як тигър. А як тигър е много по-сочна мишена. И късметлият остана на 20. Разбира се. При 750 средни поражения, аз му вкарвам 738, а преди това на Е-50, първият министър беше 800 и нещо, и вторият беше 800 и нещо. Нали? Як тигър обаче не е глупав, ме изчака да се покаже. Аз се опитах да го пробия и уцелих суперструктурата по тъгъл, и там е абсурд да го пробият. Освен ако не е някакво дивашко злато на някой дивашки разрушител. Примерно мое. Но аз златна стара и няма. За протокола. Убихме булдога. За протокола, стандартният снаряд на ИСУ-то пробива 286 мм при средно положение на 750. Стандартният снаряд, а златният снаряд пробива 329. Фугаса е нормален 150 мм фугас. След като убих два танка и направих малко демидж на трети танк, продължавам напред. Виждам, че вражеските танкове, както и предусетих по-рано, са пробили през хълма и напинят към база. И сега заемам позиция тук, да ги дебна. И гледайте са RNG. Оп! Type 62. Няма да го убия, а ще му щупа само веригите. Това нещо може да се случи само в World of Tanks. След това виждам везет 120 зад мене. И знам, че това е много опасен китайски среден танк 9-то ниво, който прави по 440 демидж средно на изстрел. Някой извади късмет, мога да му убия на един изстрел. Затова предпочитам, не да се взимам в него. През това време някакъв булдог мина покрай мене и изобщо не ме отрази. И да, нали, в смисъл, защо да ме стреля? Защо да ме стреля в движение? А той може и да презарежда всъщност, все пак Bulldog има касетка, която презарежда 40 секунди. Но като гледам, няма килове. Едва ли е стрелял много по нещо. Та, отказвайки се да преследвам този смотан Bulldog, продължавам напред по 8-та линия. Заходя към тяхната база, там има 4 разрушителя. На 0-та А0 има един леопард прототип, и който вече към базата, и това са все сочни мишени за мен. Мишени, които жадувам да им вкарам по един снаряд, деца вика. Идвам да помагам на този Центурион 7-1, който очевидно има проблем с стоков леопард прототипа. Но поне уредето на леопарда не е стоково, и тук правя един малумен изстрел.
За протокол отбележа, снарядите на Исуто не са от най-ефтините, така че... А и няма много снаряди самия танк, 17 снаряда държи като максимален брой. Та не е много добре да пропускате малумни изстрели. Булдога ни е в базата. Уби ни артилерията. Нямаме подкрепа от артилерията за жалост. Не, би трябвало да съм казал през това време на моите хора в взвода да отидат да... да убият този Т-32. М-41. През това време чакам леопарда да се покаже. И го наказвам най-безмилния начин. След което виждам артилерията, тяхната е почти в нашата база, но аз съм прекалено бавен танк, че отида да... не го преследвам. Но все пак цъкам на картата на H8 да отида да го убия. Има там един Йосиф Талин 8, който се надявам да направи нещо. И сега леко следвам тяхното ИСУ и то гледа насам. Лошо. Оп, стрелна. Добре. Убихме ИСУ-то. Кил номер 4. Дърпам назад. Да попрезреда малко. През това време Стамен го уби тяхното ИСУ 101. А артилерията им уби КОК БГ. Сега аз трябва да убия това СУ 101 и губим сил номер 5. Единствените живи остава. А, само Булдога да остана жив. И сега, като за финале Гранде, Булдога ще бъде убит по най-бруталния начин. Просто наблюдавайте. Какво е по-гадно от това? Да си последен човек срещу 4 много опасни танка и да те убият накрая. Искате да ви кажа какво е по-гадно? Е, няма да ви кажа, просто ще го видите след броени секунди. Предчувствам, че ще дойде отгоре или поне оттам, няма откъде да бъде да дойде. И го чакам. И го чакам. Затваряме, капваме базата, разбира се. Всячески дали ще появи или не, ние ще спечелим играта. Оп, ето го. А, мурак. Връхна му купола на около 15 метра от танк. Какво по-хубаво от това? Та нека да видим и резултата от играта. Победа, сапьор, стрелба за поражение и войн. 3346 поражения и имам най-много от всички. 11 изстрела, 10 нападения, 8 пробива. В момента са стреляли само веднъж и са ме пробили, он е як тигър. Както разбира се обаче имам 1150 спот демидж, така че това допринася за танкове ми аз. 10500 кредита печалба и 2500 чист. Не, чист. 2500 опит съм взел. И да, надявам се да ви е харесал този клип мой Палани. Ако желаете да играете руски разрушители, линията на ИСУ 152, де факто линията на Обект 268, е много интересна и забавна. И ви я препоръчам горещо. Благодаря ви за гледането и нека силата бъде с вас. Винаги!